При удълженото извънредно положение учебните занятия в страната се възстановяват от 14 май. При тези условия ще се наложи отлагане на държавните и зрелостните изпити с между 4 и 10 дни. Предстои да се обсъди предложението за новите дати. Държавните зрелостни изпити, които бяха планирани за 20 и 22 май, да се проведат на 30 май и на 1 юни. Т.е. да имаме 8-9 учебни дни, в които да се приключи учебната година за 12-класниците. Изпитите след 4-ти клас ще бъдат преместени на 29 и 30 май. Най-вероятно ще предложим малко отлагане на изпитите за 7-ми клас, които в момента са планирани за 9 и 11 юни, да се случат на 13-15 юни. Няма пречка да ни се проведе външното оценяване след 4-ти и след 10-ти клас. Последните теми, последните раздели могат да отпаднат от учебните програми. Новите дати за изпитите ще бъдат потвърдени окончателно следващата седмица. Висшите учебни заведения вече са преминали на онлайн обучение.